Здравейте! Днес ви показваме страхотните ранички от Nike, които дойдоха. Нови модели в различни размери и много готини разцветки. Показвам ви първо този уникален модел в оранжево, който е с мрежещи джобчета отстрани, подплатено гръбче, регулируеми през рамки и е подходящ както за детска градина, така и за ежедневно ползване. Има го и в розово като цвят. Страхотни са. Големите модели, ето ги, те са с много просторни отделения, също с подплатени гърбове, като имат подходящи както за момичета, така и за момчета. По-свежите цветове са тези. Ето ги, има ги в червено и в зелено. Някои от моделите са с НСС, който върви към тях прикрепен. Ето този. Така отзад виждате как е закачен. Ето и един модел, който е малко по-шарен. Ето ги отвътре. И разбира се, класическото черно. Всички тях може да видите в играчките.